вече ние сме избрали диджей. Преди да започне сватбеното тържество, каква подготовка е нужна на един диджей, който трябва да направи сватба? Ти говориш за една цялостна подготовка. Аз винаги съм казал, че моята подготовка за последното сватбено тържество или за следващото сватбено тържество започва в момента, в който аз си селектирах 2 песни и казах, ще стана диджей. Има прича, се трупа един опит, един стаж, в различни ситуации се поставяме, различни стилове музика сме пускали така нататък. Това е всеки един колега. В принцип да влезе в малко по-конкретика за самото сватбено тържество. Дисководещия почва подготовката за определена сватба в момента, в който младоженците, да не го казвам точно принят, нали, младоженците се свързват с нас. Аз вече започвам комуникацията с тях. Това е някакво време, разбираме се за среща. В тази среща аз трябва да преценя те какъв тип хора са. Има много различни типове хора, нашата работа е основна психология. Как можеш да говориш с този човек, по какъв начин да представиш нещата. Самият себе си представяш на тази среща, ти като човек и като професионалист, защото това са 2 различни неща, да усетиш хората къде са, освен как се говори, каква музика искат и така нататък. После много от колегите, включително и аз, искаме да кажем, аз лично искаме 10-15 песни, за да се ориентирам в звучението на сватбеното тържество. То подготовката при нас е изключително важна. За самото сватбено тържество говорим, както казах ти преди малко, той не е точно психопрофил, някак си, като се ориентирам в звучението на една сватба, като знаеш какво обичат тези хора да слушат, да танцуват, обикновено техните гости са такива. Вече ти имаш една нагласа, която ти самия си се подготви психически за това, че това събитие ще се протече така. Но, да кажем, тази ми подготовка е от 1 до, стигал съм и до 5 часа, тъй като лично аз си прави втори подплейлисти, особено като по-специфична музиката, нали, в стил, който не съм чак толкова силен и теска да се задълбае в някой точно определен стил, малко по-дълбоко. Затова казвам, това е от 1 до 5 часа. В денят на самото сватбено тържество, едно 5-часово сватбено тържество, без осветление, така да го кажем, на мен ми е 10 часов ангажимент. Защо? Защото излизам минимум 3 часа по-рано от вкъщи и се прибирам 2 часа след самото събитие. Говорим за да разположим нашата техника, да я транспортираме, да разположим, да окабелим каквото трябва по начин, по който тя да не дразни хората. Никой не обича да гледа пайжени от кабели на някъде. Всичко трябва да бъде прибрано и събрано в един прилежен вид. Другото, което, ако има осветление, вече се кача малко повече времето. Реално то е дори и повече, защото аз започвам да товаря 3 часа по-рано, но при това съм си подготвил костюма, подготвил съм си нещата предния ден. Тоест, имаме една работа за едно 5-часово сватбено тържество, около 20 часа само и единствено работа по него. Фокус изцяло към изцяло към него, за да може тези младоженци да получат персонална услуга, а не да бъде като на конвейер